Десет! Дорито едно! Четворка! Дорито едно! Четворка! Четворка, Дорито едно! Кокич, двойка, имаш двойка! Дорито едно, двойка! Бек център! Четворка! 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 Го, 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 го! Го! Змия едно! Змия едно! Дорито едно! Бек център! Дорито едно, нимай! Мари го, Дорито едно е закопал! Той не играе Дорито едно! Всички са живи! G1, G1 има! Бек център на те държи! Четворката хвани! Майката моя ба! Не го оцели! Давай! Дръж там! Бек центъра! Нимай змията! Добре ще змията на те интересува! Играй за четворка! За четворки бек център играй! Бек център! Жоре, ако можеш напредни! Ако можеш напредни, Жоре! Браво, Жоре, удари го! G2! Дорито аут! Жоре, дай напред малко! Жоре, дай малко напред! Над четворката, четворката! Четворката! Дръж четворката! Удари четворката! Бек център! Само змия, само! Хвани змията! Отвън, от външата! Дръж го, сега ще се покаже! На змия 3, змия 3! Жоре, напредни малко към Коко! Давай напред, Коко! Коко, давай напред! Гледай го непрекъснато! Давай напред! Давай напред със стрелба! Кърпа, кърпа! Браво! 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 Жоре, колко мини тук имаш пот? На Дорито 4 имаш и на 500 пот. Айде, и бързо се приготвя и това ти е играта, братле. Чудесно. Това е супер. Кажи му на Жоро малко по-бързо да те следва отзад. Браво! Браво, Круме, браво!